Казвам се човешки имунодефицитен вирус, ХИВ, и съм РНК ретровирус. Нападам лимфоцитите Т помощници, хаквам имунната ви система и мога да причиня синдром на придобитата имунна недостатъчност. СПИН. Ха-ха! Знаете ли, че мога директно да скоча в кръвта ви, ако ползвате общи игли, спринцовки, нестерилни инструменти за пирсинг, татуировки или заболечение, при директен кръвен контакт или преливане на замърсена кръв? О, мога да ви заразя и при небезопасен сексуален контакт, а понякога преминавам от инфектирана майка в нейното дете при раждане или кърмене. Не мога да ви заразя чрез насекоми, животни, въздушно-капков, хранителен и битов път. Срещу мен няма лекарства и ваксина. За 40 години се научихте да ме атакувате с антиретротерапия, с която потискате размножаването ми във вашите клетки. Но има начин да не се срещате с мен. Не допускайте безразборни, случайни и небезопасни полови контакти. Презервативът е най-доброто антивирусно средство срещу ХИВ и други полово предавани болести. Пазете своето здраве и това на хората, с които контактувате. Национална антиспин кампания "Бъди информиран". Изследвай се в рамките на Националната програма за превенция и контрол на ХИВ и сексуално предавани инфекции 2021-2025.